Лично обяснение, господин Вигенин. Благодаря, госпожо Караянчева. Нямаше как да не взема лично обяснение, тъй като господин Цветанов каза, че говоря неистина или нещо в този смисъл. Не съм казал нищо, което не е вярно. Цитата от медиите, беше брифинг пред журналисти. Така че къде, какво някъде се е случвало, по никакъв начин не оправдава факта, че тези думи бяха изречени. Аз не възразявам и по-дълго да говори господин Цветанов, защото колкото повече говори, толкова по-добре е за нас и показва колко несъстоятелна е тезата му, тъй като всичките въпроси в стил «А вие защо биете негрите?» не отговарят на въпроса какво е от вашето отношение към Китай и Русия и те заплаха ли са или не за световния мир и сигурност. И ако можем да приемем вашето изявление като оттегляне на тези думи, добре, но ако не са оттеглени, ние все пак чакаме реакция. А ние не се грижим за микроклимата във вашата парламентарна група, защото ни интересува толкова, а защото това е управляващата парламентарна група и от отношенията вътре във вашата партия зависи и по какъв начин се управлява държавата. И тъй като тези противоречия не ги измисляме ние, вие ги демонстрирате все по-често публично, това е въпрос за притеснение, когато между премиера и председателя на управляващата парламентарна група има проблем. Ние го поставяме, защото това е притеснение за държавата, не толкова какво ще случи с ГЕРБ. Благодаря. Благодаря, господин Вигенин. Продължаваме с парламентарния контрол.